бъдат свалени. Супер! Да не си неща, Днес случайно споменах като аз, защото знаете, той е носил земята на гърба си. И това е нещо, за което отдавна така си мечтая с Георги да ни разтоварят малко. Именно, да. А и всички нас. И самата дума, това, с която споменах, наистина работи за това, ето сега споменават хора, че някакси са го усетили, все едно им е олекнало. Все едно някакво нещо от гърба е паднало. Това е паднал вече. Наистина, май имаше и такова нещо, да. Летяване. Въобще словото работи много посочно. За много неща, които не винаги дори се досещаме, нали, какво е. Да, аз усещам един приповдигнат дух в цялата група, едно щастие. Ами това е за първи път. Ние реално това не сме го правили никога. А колко хората искат? Да. Толкова леки се чувствахме. Толкова ни беше добре, че днес сигурно ще сме още по-добре. Вчера бяхме много добре. Беше ден в полет вчера, днеска е в много висок вече полет. Просто прекрасно. Не случайно светилището започва именно с нещо, което наистина много прилича на гръбначен стълб и то наистина е това. Знаете, гръбначният стълб е нещото, което държи цялия организъм. Така и при планетата Земя. Има си структура, която я държи така, че тя да бъде един цялостен организъм. И тук виждаме тази проекция. Това място, между другото, наистина работи за хора, които имат някакви гръбначни проблеми, да посъдят малко, за да има наместване и изцеление. Правя една аналогия с гръбначния стълб на България. Това е Стара планина, която разделя България на северна и южна. Вчера ме питаха защо в северна България почти не правим лекции, защо тя е по-различна, хората там са по-различни. Ето сега давам отговора. В Южна България работи повече женския принцип, в Северна България работи повече мъжкия принцип. И съответно Стара планина, като планина на справедливостта, разделя България на тези две части. По същия начин и планетата Земя си има, нали, гръбнак, нещо, което държи. И тук всъщност е изобразено точно това нещо. Защото всичко работи на макро ниво и на микро ниво. Т.е. работи и за планетата, за държавите. Да кажем по-нататък, като стигнем до органите, да кажем сърцето работи, човек като поседи там, ако има някакви здравословни проблеми, неговото сърце да се поизлекува. Но сърцето е и Македония, т.е. държавата на любовта, от славянските, която всъщност, когато ние сме около тия светилища и се молим и правим, се лекува не само нашето сърце, да кажем, но и нещо се случва положително с тая държава. И така всичко е навързано в един организъм. Така че това е гръбнака. Лично съм седяла на него и наистина има, нали, такъв здравословен ефект. А Славинка, тъй като сме много хора, не може всеки да седне на светилището. Това, че сме така в кръг, предполагам, че пак работи за всички. Или? Сигурно, Надяваме се. Аз се чудих как точно ще успеем да се организираме, така че всеки да се ползва от енергията на съответното място. Енергията е много силна и аз съм убедена, че всички я усещате и няма нужда да сядаме. Всичко е толкова активно в момента. Убедена съм, че всички усещат. И наистина всеки на ум да се помоли, съвършено подредени прешлини, здрав гръбначен стълб. Дай да не излизаме от правия път, защото гръбнака символизира именно това. Човек, когато е с добродетелите, гръбнака му е здрав.
Като той е на сегменти, знаете, не е случайно. Аз специално съм изследвала опасните прешлени. Понеже там имам проблем и наистина аз бях много навита глава и смятах, че каквото аз искам. Това е вярното и нали, за Божията воля в младите си години изобщо не се замислях. Така че доста съм излизала от Божията воля, съответно проблеми с опашката. Опашката са точно нали, при принципа на приемане и съгласяване с Божията воля. Когато тя страда, там има проблеми. И винаги работейки за нещо, примерно лекувайки себе си, нашата промяна се отразява и на цялото. Това не бива да го забравяме. Това е нашата отговорност на всички. Аз поне усетих затопляне в опашката. Затопляне, изправяне. Има нерешени. Да, съответно там се усеща. Много е важно, защото не случайно там тече най-важният канал, централният канал. Най-висшата енергия, божествената енергия тече именно по гръбнака. Аз съм говорила доста за това, за ангелите чакръкчи, как наистина помагат и включително и на хора като Леля Стойка, които работят специално за това. Между другото, Леля Стойка, проверих да видя коя е Атлас. Атлас е един дух на гравитацията, общо взето. И тя работи точно за изправяне. Но факт е, че божествено лечение нали, без контактно работи за същото. И съм се убеждавала многократно в това. Ами много хора работят с кундалини и така нататък. Мога да ви уверя, че тук е мястото. Да, просто толкова горещо стана. Да. На олтара на Слънцето сме, олтара на планетата Земя го открихме, или на елемента Земя по-скоро, на Кабиле. И там беше много интересно. Бяхме група жени, които се оказа, че почти всички сме били някога там на това светилище, начело с мама Цвети, която тогава е била кибела и ми е била майка. Аз съм била нейна дъщеря и съм работила на това светилище. Тук е светилището на Слънцето. Тук трябва да кажа, че всяка слънчева система има две слънца. Това и учителя го казва, че има и черно слънце. Виждала съм черното слънце, как работи и как от него излиза, както от нашето слънце, което познаваме, светлото слънце, излиза, като изригване излиза енергия, така и от черното слънце, като едни черни облаци, излизат енергия. Когато тази енергия е насочена към Земята и към определена зона на Земята, трябва да ви кажа, че там почти на същия момент започват войни, започват конфликти, започват проблеми и така нататък. Загиват хора и какво ли не. Георги спомена, че са му казали сутринта, че след днешния ден ще бъдат прекратени войните. Това, което на мен ми казаха, че след днешния ден централното слънце на Слънчевата система, тъмното слънце към егрегора ни спира излъчванията, което е епохално. Егрегора ни, това са, пак казвам, вчера го казах, всички славянски страни, всички страни на Южна Америка и част от азиатските, всъщност повечето са бившите страни на Съветския съюз, с които кармата е пречистена, т.е. вече няма и кармични причини, нали, там да има войни и така нататък. Така че ми беше сънувала една къща, в която ме няма. Много често, като сънуваме къща, трябва да видим каква е тая къща. Това е някакво пространство, в което сме. В случая тя е сънувала точно черното слънце, защото тая сутрин работих на него. И наистина, за да настане тая промяна. Съответно, светлото слънце. Нещото, което от цялата Вселена, по пътеките на светлината, към нашето слънце достига енергия от всички звезди, информация, енергия и тя вече се насочва към планетите. Съвсем не е произволно и случайно
че Слънцето прави изригвания, да кажем, към определена планета и се насочва към нея. Това изобщо не е случайно. Да, на много хора може да не им става добре, но на много хора им става много добре. Да кажем, на мен е много добре, когато има такова нещо, защото всъщност това са нови програми, ново начало, нова енергия, която се изпълва чакрите ни. И много често, вече при много големите изригвания, това е една генерална, глобална промяна, която идва по този начин. И разбира се, положителна, когато идва от светлото слънце. Така че да го усетим, можем да кажем формулата за златото, която в пълна степен важи и за светлината. El, Or, In, Si. El, Or, In, Si. El, Or, In, Si. El, Or, In, Si. Ами аз, когато идвам тук, моля Бог, има цяла такава молитва. Да влее в духа, душата и тялото ми тази велика енергия от централното слънце на Вселената. И още като го кажеш, и вече... Но всеки ще го усети. Както на гръбнака е една подготовка, за да се отвори канала, тук вече в централния канал, сигурно го усетихте, много мощно вливане. Кундалини не се отваря наведнъж. Това не е правилно. Отварянето на кундалини е един дълъг процес, ден след ден. Каналите се разширяват и се пълнят с енергия от Слънцето, от планетите и така нататък. По-малките чакри се захранват от планетите, централните от слънцата, от звездите и то от висшите. И това е всеки ден по-малко. Кундалини не е някакси не е здравословно за човека и няма такова нещо във Вселената, нали, на някаква рязка еволюция, рязко нещо да стане. Нещата винаги са постъпателни, плавни, ден след ден. Това е еволюцията. Разбира се, има един момент и това са финалните дни. Финалните дни, какъвто смятаме и днешния ден, когато вече енергията е по-силна. Това са вече завършващите неща. Ще кажа, молитвата за всеотдаденост. Разбира се, след огнената молитва ми е личната молитва, но може да я чуете вече, защото тя се разпространява. Може ли да я кажа? Питам ръководителките все пак. Днеска ще ви кажа, че трите принципа се въртят. Мъжкия, женския и детския може да са по една минута. Може да са по 24 часа. Те са на дежурство. Може да са по една седмица, по един ден. Значи, и непрекъснато те се движат, но работят и заедно. И то колективно, това е колективното мислене. Да се научиме да мислиме по-божественому, по-ангелски и, разбира се, по-земному. Така. Господи, благодаря Ти. Това може и да повтаря. Господи Боже наш Вселюбящ. Твоята воля да бъде, а не моята. Каквото дойде, когато дойде, колкото дойде, както дойде, добре дошло. Каквото, такова. Когато, тогава. Колкото,
толкова. Както е, така да е. Благодарим Ти, Господи, от дух и душа, ум и разум, сърце и воля. Слава Тебе, слава Тебе, слава Тебе. Хиляди пъти слава Тебе. Милиони пъти слава Тебе. Милиарди пъти слава Тебе. Трилиони по трилиони пъти. И повече. Слава Тебе, слава Тебе, слава Тебе. Амин, аум, аумен. Амин, аум, аумен. Амин, аум, аумен. Харом, харом, харим. Харом, харом, харим. Харом, харом, харим. Благодаря Ви на всичките, поклон и на вас. Учителю, ние ти благодарим. Да, благодаря. Днес съм изключително щастлив. Тръгваме по булевард да намира. Седмото Боженство гласи: блажени миротворците, защото те ще се нарекат синове Божи. Мира е най-прекрасното нещо на земята. Той е като здравето. Нищо останало не може да съществува без мир. Както нищо не може да съществува без здраве. Това е. Благодаря. Благодаря, че сте верни апостоли на Светия. Това е най-важно. Постоянство, вярност и полагане на усилия. Това е светилището на чистата храна. И наистина много неща, които обичах, които не са чак толкова полезни, вкусни и такива тестени неща, приключих. Просто не ми се прияжда. Тоест да имаме любов само към чистата храна и Значи влечение към наистина нея. самия организъм има нужда от различни неща, всеки човек има нужда от различно нещо, да ти се прияждат. Аз наистина имам такава молитва. На всеки да му се прияжда само това, което му е най-полезно и да му даде всичко, което му трябва. И храната наистина да бъде растителна. Жива. Постоянно чета молитвата за отказване на месоядството. Наистина светилището на чистата храна, пряко свързано с светилището на Словото, което е следващото, което се посетим. Защото както Божието Слово храни, негова проекция на земята, продължение, проявление е храната. И заради това тя е толкова важна и ако човек е бъркал със Словото, храната му може и да не е толкова здравословна. И да не го тегли към храните, които са здравословни, а обратното. Причината винаги са грешки и неща със Словото. Така че, колкото повече това нещо се опрощава, грешки със Словото, някого се обидил, казал, нали, и така нататък, най-различни неща, толкова повече се пречиства и храната и толкова повече не само, че се пречиства, но се изпълва и с светлина, с живот, с етер. Така че виждате как от все по-малко се нахранваме. Наистина от съвсем малко количество. Големи ключове има в храната и храненето на хората. Наистина
всеки да има апетит само към полезното за него. А то е ясно, че това е растителна храна. Имайте предвид, че с това какво се храним, все едно сме казали молитва за дадено нещо. Просто чрез храненето Словото работи много силно и заради това в един ден ти се хапва едно нещо, в друг ден друго нещо. Просто това са процеси, за които Святата сила работи, докато ние се храним и докато приготвяме храната. Хляба е наистина най-висшата, много висша храна е хляба, най-силно символизира Словото. Тоест, хапваш ли хляб, също хляб почти не съм яла доста години вече. Това са много мощни процеси, много мощни. Как сте? Супер! Все по-добре и по-добре. Уникално е, нали? Това е... Тук и кръка ме болеше, не можех да се движа, сега нямам. Сериозно? Абсолютно въртен беше само. Гледай какво нещо моментално. Да. Изцеление. Как сте? Перфектно. Нали? Супер! Доволни? Най-доволните. Да. Браво, браво, просто браво. Ти скриваш шапката на всички. Той скрива, не В тандем. Той с мен скрива. Тук малко ще поговоря за Словото. Имали сме цяла беседа, разбира се, Божественото Слово, така че тук за няколко думи няма как да се каже всичко. Но искам да обърна внимание на нещо, което напоследък се сблъсквам и така някакси за първи път така открито ще говоря за него. Виждате колко много, сега когато има социални медии, колко много хора говорят и се изявяват и работят със Словото. И са учители, и са ментори, и организират събития и така нататък. Хора, буквално, които са прочели, да кажем, няколко книги или са отишли на обучение и стават вече учители. Това съм говорила отдавна, че за да си учител, за да си духовен наставник, виждате, Ивайло за първи път вчера, реално след толкова много години, това са 13 години или си От около нас? 11-та. От 11-та година за първи път вече наистина официално ти се дава възможност да напътстваш хората. Въобще да се работи с човешкото съзнание е едно от много отговорните неща и съответно работата със Словото е много отговорна. Съответно хора, които работят със Словото и са в кармично капаро, всъщност по този начин те първо създават проблеми за себе си, бъдещи, и второ и за хората, които ги слушат. Наскоро имах сега на Женско царство една жена, която каза: с паник атаки съм. А като проверих, всъщност казах: ти какво точно правиш? Какво правя? Слушам вас, слушам Елиезар Хараш и слушам още колко човека. Казах: стоп. Ти знаеш ли кой е Елиезар Хараш? Ами как, кой е един от учителите? Ти знаеш ли, че този човек е фарисеят, който е осъдил Христос? А знаеш ли, че той е библиотекарият, който взима словото на Озирис и го преиначава, изтрива, съшива, скроява и така нататък? Словото на всички тези хора е отрова. Просто е отрова. Затова на светилището на Словото, за да ви предпазя, и за първи път говоря отговорно за това нещо, защото аз също в началото съм слушала
подобни хора и наистина отровното слово, между другото, наистина изглежда като едно олово, което е, ако сте гледали Великата тайна на водата, там се виждат едни такива структури, които са много грозни и неприятни, миришат неприятно, така че отворете си сетивата и наистина възприемайте Словото, не говоря за Божието Слово, наистина да носиш Божието Слово е нещо много, много висше, но има наистина светли хора, които са носители на Словото, каквито вярвам, че всички ние ще станем. И всеки в един момент ще стане така, че най-малко хората около него, близките му, ще започнат повече да се вслушват в словата му. И той ще може да им въздейства. Просто нещата трябва да се знаят. Тези неща до сега някакси нещо ме спираше да ги казвам. Лъжепророците са наистина много. Това са хора, които са били около Христос, бивши ученици. Да кажем като Тео Николов, който е човека, който ни предаде на полицията, и с Георги ходихме в национална служба и така нататък. И дълги години живеем по един много особен начин, следствие на всичко това. Един от учениците, който се отрече от Христос, обаче който много искаше да е учител. И ето сега се дава тази възможност. Тези хора генерират нещо наистина отровно в средата. Пазете се, отворете си сетивата и внимавайте. Да са живи, здрави и благословени. Ние отдавна сме им простили всичко, но просто това е истината. Словото има и едната страна и другата, както всичко. Аз мога ли да допълня нещо? Да. Наистина, след като човек намери извора, трябва да пие от извора. Аз в мига, в който познах Силви и Георги, не слушам нищо друго, за да се изчистя съзнанието. Имах много хубави книги, има много добри руски автори, които дават много хубави неща, които са ми помогнали в живота, но залепих повече от 8-10 кашона книги и ги изхвърлих. Не ги дарих, защото не зная коя книга с какъв егрегор е свързана. Това също са грехове. И затова ги изхвърлих и вече е доказано, ако в къщи имаш книга, която не е написана от чист човек, това влияе на цялото семейство. И на здравословно ниво, и на всички сфери от живота. С книгите също много трябва да се внимава. Лично аз не гледам нищо друго, не слушам. Ти си намерил извора. Даже само една публикация на Силвина Бебелали, след това имам въпроси цяла седмица и отговори. А не някакви хора, които нещо са прочели, научили са го наизуст и го говорят. Наистина дар на различаването и само от извора. Съответно светилището, нали, виждате как има и острички скали, нали, и заоблинки. Просто Словото прави всичко. В начало бе Словото. То сътворява нашия живот. Живота на всички около нас. Най-отговорното нещо е Словото. Защото чрез него е създадено всичко. Сега да ви кажа как работи Словото. Това е дух, светъл дух, който се проектира, или тъмен дух, който се проектира. И всъщност не, че самият човек има дарбата да работи със Словото. Не, той няма. Той е обикновен човек и той е доста ниска раса. Но духа, който се проектира около него, е силен дух, светъл или тъмен, и всъщност той се изявява. Да кажем, аз преди беседа винаги се моля наистина Бог да говори чрез мене. И наистина има моменти, в които чак се изненадвам, нали, какви неща съм говорила след това, като слушам видеото. Има много извори. Има извори, но изворите на чисто слово не са толкова много. Че извор е извор. Но на какво? А как да ги различаваме? Аз ви казах, значи по самото усещане, докато го слушаш. Дори по аромата, аз много често по аромата.
То мирише, отрицателното слово си мирише на канализация, да ви кажа. В смисъл, доста неприятно. Вярвам, че не случайно говоря за сетивата. Сетивата ще почнат да се отварят. Има си сетива за словото, сетиво на словото, така че да човек просто да почне да разпознава. Много приятели ми споменават напоследък за сетивата, нали така, Мими? Да. Как помирисваш неща. Също и за бая казваш. Просто аз да кажем, включително дали да мина по тая улица или по тая улица ми мирише недобре. Тръгвам направо, нали? Настрани не. Поглеждам нещо, което да купя, независимо дали е храна или е нещо друго. Веднага аромата е първото, което просто усещам. Явно ми е силно това сетиво на мен. Така че сетивата за словото със сигурност се развиват. Може би заради това сме тук днес, не знам. Или има различни видове успивания. Значи, ако аз на времето на един индийски гуру влезнах в залата и веднага заспах и нищо не си спомням от цялото нещо. Значи успива и светлото, но и тъмното слово успива. Това също, нали, човек може така да го изследва. Как се чувства след като се е събудил, примерно, след като е слушал някой. Да ви кажа тази сутрин това, което за органите, понеже и аз не ги знаех точно нещата, кой орган, коя държава е. И то основните органи, разбира се. Просто го има това нещо, ще го добавим в календара до година, може би в органайзера ще го включим. Значи, божествена любов, което е България, това са сърцето и всички жлези с вътрешна секреция. Съответно, работата на хормоните е най-висшата функция на организма. Ако там е възможно да се въздейства, наистина, просто огромни процеси в организма се управляват наистина от хормоните. И жлезите, и сърцето. Истината Хърватия, очи. Любовта Македония, стомах. Защо точно стомах любовта? Огъня. Огъня, наистина в стомаха е най-силно изявен. Елемент огън на любовта. Мъдростта Полша, мозък. Доброто Беларус, Далак, лимфа. Справедливост Русия, бял дроб. Това съм го говорила. Защо именно Русия захранва с енергия целия свят. Така както белият дроб захранва с кислород. Същото нещо го има и тук като аналогия. Духовност Словения, черен дроб. Съгласяване Черна гора, пикочен мехур. Хората, които не се съгласяват, пикочният мехур страда, не изпълняват волята и са такива набити глави. Благоразумие Чехия, бъбреци. Много интересно нещо са бъбреците. Много разсъждавах върху това, защо точно бъбреците са благоразумието. Но ето да кажем, черния дроб, духовност. Има и други органи второстепени, но това са основните, това казвам. Духовността има основното свойство да пресътворява, така както черния дроб може да интоксикира, да пречиства. Докато в бъбреците една от основните функции, които не са известни, е, че там се сменят програмите. Там се сменят програмите. Там минава много вода, сменят се програмите. Състраданието, всичко свързано с словото, Босна, Херцеговина, уста, зъби и много други органи. Умереност Сърбия, гръбнака, гръбначния стълб. Нали? Целомъдрието Словакия, матка, простата, органите, които са, нали, на половата система, основните. Много интересно на матката. Много
Много чакам да отидем там. Много интересен орган. И съвършенството Унгария мускули. Не е ли Унгария точно, което в момента показва мускули? Точно. Да. Всъщност всеки един орган е все едно една държава, която ние отиваме да си лекуваме органите, но работим и за процеси, свързани с тая държава. И всяко едно нещо в нашите тела е проекция на нещо. Аз съм проверявала държавите, които не са предвидени да останат. Това са тумори, разни токсични наслагвания по органите. Те не са цели държави. Така че всяко едно нещо си го има и присъства в нас. Затова как лекуват светилищата, пак ще го повторя, за да се активира едно място, жрецът трябва да го е направил или трябва да е там с вас. Заради това да кажем, бабата там, която е в това село, когато тя е там, светилището работи. Когато не е няма, то не работи. Просто духът не е активиран, който прави всичко, което се случва на това светилище. Защото и енергията, да кажем, земната и слънчевата, но и самите същества, които са там към това светилище, всъщност те са, които работят и лекуват и помагат за различните неща. И за да се активират те, да управляваш тяхната работа не е малко нещо, нали? Така че днес ще имаме този шанс да се полекуваме малко. Виждам как има един човек, си казвам, направо му се възхищавам на всички лекции идва, включително и тук, в Стръмното. Просто съм... Дай Боже този човек да се излекува. И всички, разбира се. Наистина всички ще се излекуват и наистина на всеки според вярата и на всеки според заслугите. Само бял и черен дроб не знам кое, но има още много неща надолу, което... Да, и има още това, което е зад стомашна жлеза. Панкреаса, това е също много важно. Панкреас е една от жлезите, пак казвам, те са органи на божествената любов. Обикновено са разположени около чакрите, като жлезите на най-висшите чакри, които са извън човешкото тяло, нагоре, по канала. Те все още не са изградени и тяхното изграждане, дай Боже да ни даде тая сила, наистина да се случи това. Реално, казано е по образ и подобие Божия създаден човека, но някои органи в човешкото тяло ги няма. Реално най-висшите те първо предстои да бъдат изградени и нали, те ще бъдат изградени в главата. Така както са епифиза, хипофиза, хипоталамус, там ще има още няколко жлези изградени, които съответстват на висшите чакри, нагоре, които са. И общо взето всяка жлеза, да кажем, ето, слънчев сплит, трета чакра, зад стомашна жлеза, нали? Тя е наблизо, тя е жлезата, която работи. Това е сърцето и наистина е отделено на две и горе има. Аха! Много е интересно. Има възможност качете. Много важно нещо е сърцето. Ами най-важното нещо е сърцето. Човек, като му стане топло сърцето, като му се излекува от всички рани, Да. защото всички са умнички. Аз нося с любовта. Да.
Тук слез населения бъч. Оттам, ако ми казваш, аз ги видях бъчите. Да. Настоното беше блестяща лъчно за диамант. Тук слез население, всякакви коридор. Да. Така че това са органите, това е здравето, което Да. е много. Чудесно. Значи първото беше, мисля, че беше Лилав или Виолето на първото светилище. Първото светилище За беше... гръбнака ли, за какво казваш? Да, за чакай. гръбнака. Да. След това бяхме на алтара на Слънцето. Да, на слънцето беше златно. Златно. Златис, ама много интересно златно ми беше. Разбираш ли? Това са очите всеки път. Аз затова гледах нагоре няколко пъти. Тук ангелите са тук, на 300 метра отгоре, с 100 ангел, с архангел Касио. Така, просто да знам. Който има развито зрение, ще ги види. Така. Всъщност Еволка Силва миналия път каза, че е разделен на 4 секции. Първата му функция – нови лимфни пътища. Второто – всички органи да работят като едно цяло, да си дават сила. Синхрон. Следващото е за синтез. Ако искате да го видим. Синтез на... Значи, ето това нещо е за нови лимфни пътища. Ето това е всички органи да работят като един. Напомня ми навърх Кабул. Кабул. Сила на сърцето, което е стигнало до К са духовните трансформации. И обикновено йогите, буддистите искат да стигнат до К на душата, тая степен. Аз съм написал в книгата Велика степен, степените на душата. Може да бъде Ба, Мерка Ба, Ба и така нататък. Тя е една сличка само с степените догоре. И разбира се, когато стигнеш до степента, да кажа както си е нотите, това е ми фа сола си, вече е една много висока степен на стигане. И заради това е синхрон начин на всичките органи. Всички органи да Работят като едно цяло цяло. и всичките работят на 100%. Има един апарат, на който и аз съм ходил. Той е създаден за съветската космическа науката и практиката, където е, в космическия център. Като застанеш на него, ти мерят всяка една чакра и всеки един орган на колко процента работи. Примерно, единият ти бубрек работи на 58, другия е на 98%. Сърцето до там. Изтощено е да кажа, работи на 75-85%. Но за тя работи на 100% или поне на 99%, тъй като единият процент е златния процент от Всевишния. Нали? Но от 90% нагоре е много добре. Обикновено на здрав млад човек 95% работят всичките органи. И така. А само на които вече са така малко преминат духовния Рубикон, както съм казал, вече може да преминеш тия 95%. И това е. Няма да се пускам да цели беседи. Това е за синтез Но на тука, витамини, на минерали, синтез на макро и микроелементи и стъпвайки там започва това нещо да се синтезира, сканират те и ти от каквото имаш нужда, без да пиеш никакви витамини, наистина започва това нещо в организма. И организъм без дефицити. Да, виж как природата е създала за всичко точно, както сега науката го е създала и техниката, нали? Разбира се, може да ти има и подмаждаване на тялото, разбира се, сега. Един специален апарат е направен, който ти оздравява по някакъв начин с определена честота на вълните. Ти оздравява тялото. Има го, ама не е даден за масово употреба. Държат си го онези изобретателите или не знам кои на земното кълбо.
То още отдавна е замислено, още от времето, да кажа, на Тесла. И така. Но тук... Да, добре. Значи това е изключително важно и това. Да, и другото е важно, защото Тук ти е активен. електриците, където казват, че не се възстановяват. Но ти сега ще кажеш Всичко много се повече. възстановява. Да. Всичко се възстановява. Значи тук тия микроелементи и витамини, това ти ги активира и организма започва да си произвежда нещо. Бе. Същото е като мине само на вода или спеши водата. Мине само на въздух. Не е светлина. Как тия отшелници живеят в пещерите? Нали няма светлина? Нали се храни със светлина? С какво се храни? И мен викам, синко, като вкараме там, какво ще правиш? О, викам, имам лесния. И се сетих и ми писаха диаманта на шестици. Такива има шестици, да. Викам, Господи, тата, викам, знаеш ли какво ще направя? Ще си визуализирам слънчицето, то ще влезе при пещерата, гледам си колкото си искам, светлина на колен и се храни. Браво, синко, диаманта шестици, изкарах си истина. Искате да бъда скромен, ама не съм, защото се сетих. И за други работи се сещам, а другите казваш му на човек и той ще се чуди, ама вътре тъмнина. Не искам да ми вярват. Аз не казвам никога да ми вярва, особено по насилие. Мислете си, вижте, дали Георгиев това или не. Аз ви го казвам. Смятайте, че е приказка. И още в първите, за да бъдеш чист в първите беседи си казвам, вижте какво. Аз не съм какави Шехеризада. Аз съм баткови Шехеризад в панталон. И приказки, ако искате от мен, идвате и ме слушате, защото е приятно. Нали? Приказките са хубаво нещо. Много ги обичам. Изчел съм всички видове народни приказки на всички, така да се каже, народи, където има. Като малък много чета. Добре. Колко е силно. Не, аз сега Гъщо. като следа зеления лъч, цялото ми почта да вибрира. Всичко. А горе на сърцето почта да вибрира в гърло. Викам спокойно, викам усещам, знам да се успокои. Това е връзката, ние сме едно цяло. Разберете, че всеки е свързан с небето. Ама трябва да осъзнава това. Като не иска да го осъзнае, той се отделя. Не може като си далече от баща ти да ти даде, извади да ти даде едно бомбонче. Верно, ако си близо до него, бомбонче си ми даде, ама ако сбъркам, има шамарва, защото съм на една ръка разстояние. Там не ме бия, ама нами бомбонче. Има стелил на самота. Значи, добре. И ме казвай сега. А това вече Силви каза еритроцити, левкоцити за кръвоносната система. О, това е много важно. То всичко е важно. Всичко е важно, ама кръвоносната системата стандала с кръв. Да, защото започва с нови лимфни пътища. Да, е лимфата. Да, като изчисти лимфата, всички органи стават едно цяло. Лимфа и кръв. Синтез на всичко и макро и микроелементи. Кръвоносната система става супер и ставаш чиста. Помогни си сам, за да ти помогне и Бог. Той вика, като моята пица за 10-ти етаж. Синко, аз живея на 100-ти, ти живееш на първия. Качи се до 10-тия, аз само до 10-тия мога да слеза. По-надолу не мога да слеза. Защото ще гръмне света от енергия. Вика, качи се до 10-тия и оттам вече в асансьора. Ако не можеш да слезеш в асансьора, ще ти изнесе на ръце при мен. Виж колко се радвам в асансьора. В асансьора, да. Асансьора. Нагоре. Нагоре. Така че, значи, наистина трябва да се посетят и, знаете ли, хубаво е човек да ги посети. Сега сме един прекрасен колектив. Наистина, вече не го казвам сам, има и други тук посветени, които го споделих. Така. Но човек трябва да дойде сам и да си поседи в пълна тишина и отделяне така от материята, да може да се повдигне. Защото сега всичките сме заедно, това е прекрасно, нали? Но не може да усетиш пълната сила на това, където е. Наистина така. И тук нямаш никакви грижи и проблеми. Така. Ако искаш да се свършиш с небето, забравяш да грижите и проблеми. Не, то тук идваш за друго. Така е. Обаче ти казвам по принцип. Нали, когато се отдаваш на молитва, забравяш кой си, какъв си и ставаш едно с Бога. Това е вече голямата истинската молитва. При тази молитва, значи преподобна стойност се е отделяла от земята. Ти губиш, гравитацията вече не ти влияе, защото всичко е съзнание, разберете ме. Всичко е този къл съзнание. Не е друго нещо. Човека е съзнание.
Не е 100, 1000% съзнание. И за зависимост какво е съзнанието, то съзнанието те прави и външност, и вътрешност, и всичко. Така че трябва да се осъзнаете. Хубаво е съзнанието. Обаче съзнанието е минеше духовния Рубикон, чак тогава си оттам осъзната личност. Това иска Господ. Съзнание осъзнава. Съзнание имат. И животните имат съзнание. Верно е. Ама осъзнаването само говорещата личност, словото на който е дадено и който знаеш, имаш аз съм еди кой си и се контактува с слово. Истинското слово, което е дадено само на висшите разумни същества, които са направени по образ и подобие Божие. Така, благодарим ти и вече ни доведе на това място. Аз тук знаеш колко пъти съм обикалял по Гергелани пътя, но не съм си сложил и в ума да мина, а виж, ти това го направи. Значи аз пък само това ми е в ума. Какво да направя? Да, ето, виждаш. И вече съм открила около 10. Прекрасно е. И има още. Аз не искам да казвам в България колко хиляди са светилищата. Ако и кажа, няма... Цялата България е едно огромно светилище, обаче те са хиляди. Това какво е, Ивайла? Това са бъбрици. Бъбриците. Да. Тук почти нищо не знам, освен че са корените на живота и наистина, когато дойда тук, усещам как започва моментално. Моментално започва затопляне. Да, от хълбоците ми почва енергията. Да, все едно ти първо ти правят някакъв масаж, след това малко по-сериозно. Интересно. Да, вижте. Само нещо ще ви кажа. Няма да говоря много. Различните органи имат и различен свят енергия. Всеки орган е като в една сфера. И то се върти така като магма нещо. И има различен свят. Само, че има нюансирани цветове много, нали? И не може точно нещо бие, нали, на някакъв свят. Само ще ви кажа за бъб. Такъв свят е много интересен за първ път. Така. Той е малко по-яден, по-ясен, но има цвят на морков. Морков, да. Червениково, леко, жълтениково, леко. Така, той е точно неопределен, един много фин цвят, много прекрасен цвят, нали? И това е, което сега ми беше дано като филм, разбира се. Така. И исках да към Господи да им го кажа. Кажи им какъв цвят има тази. На другите няма вика, защото трябва да им говориш 24 часа. То за всеки орган, какви са цветовете и така нататък. За всеки един орган може да се говори не само 24 часа, и повече. За всяко едно нещо, ако влезеш в абсолютни подробности. Нали? А за бъбриците не говоря. Което са основно нещо, имайте предвид. Оттам тръгва живота. И оттам. Бъбрика е нещо сериозно. Когато скоро се обажда един юнак, вика на неговия приятел, иска да махат единия бъбрик. И има нещо подобно на киста. Докторите се плашат, веднага отиват да режат. Дал съм твърдо за живото спасителна операция, да. Но иначе твърдо съм против оперативната намеса. Органа, който там, ще го оправим. И викам, нещо да излязва ли ти по тебе? Не. Ще видиш как ще
ако ме послуша след 3 месеца, орган ще почне да функционира наново. Ще набираш. Защото точно идва една жена, обаче ето човешкото съзнание. Силвина беше свидетел. Тя е в един провинциален вестник, беше журналистка. И се познаваме с нея. И вика, Георги, какво да правя? Бе, открили са ми тук, назначили са ми следващата седмица операция, ще ми режат, махат единия бъбъл. Поглеждам, виждам, че няма смисъл. Викам, ама този бъбек функционира на 12%. Пак не е заминал. А и да е заминал, пак само да си седи там на мястото. Да не се маха, да го има. Колко им махнаха жлъчката, за стомашната жлеза, не знам какво излязени такива. И виждал съм как Бог прави нов орган. И тя вика, не, 3000 лева ще загубя по пътеката и така, нататък всичко. И аз викам, не дей. Направих един сеанс, обажда ми се, пак 4 изкарва. И викам, поправи се на 25%. Викам, ще го направим с 6 сеанса, идва и у нас. След една седмица си направи операция. И след 3 месеца си отиде, защото и другия забъб. Казвам само за бъбеците, че трябва много да внимаваме, много да ги пазим и много да ги уважаваме. Това е. Няма да се, няма да има. Стига толкова. Това нещо е матката, влагалище, яйчници и тези женски репродуктивни органи и че тук не е само за зачеване, а и за нови идеи, за да можеш тази идея да я реализираш. И всъщност това е много повече ти можеш да кажеш. Да, тук за зачеване от духа и... Именно. Това е творческия потенциал на всеки. Това е велико нещо. Ти свържи... И мъжете могат да четат тая нещо. Именно. Това е истина. И тук наистина съм стояла по 40, над 40 минути, винаги гледам да стоя. Невероятна сила и гениални идеи. И много по-бързо мога да реализирам всеки проект. Просто се ускорява процеса и някаква лекота в този процес. Да. Това ми е много любим орган, просто много важен. Истинските светли и добри неща сега се появяват, слава Богу. Тук виждам група жени как дишат. Матъчно дишане. Тук можем да се помолим на нашите мъже да им се предаде част от тази женска сила, която жената има, за да мислят по-често нещата, да ги виждат и от женска гледна точка. Много е концентрирано всичко в целия район и тук. О, изключително. Не съм виждал друго място. Общо взето тук е мястото, където се зачева живот. Нови проекти, нови идеи, нови концепции и глобални, и световни, и всякакви нови светли неща. И на такова място човек, ако иска да получи наистина озарение за нещо, което иска да създаде, е подходящо. Не само да се ликува матката, просто тук тази енергия е много мощна за задвижване на, зачеване на светли, добри неща. Примерно аз виждам сега един златен химикал ми се появява. Ще почна да пиша сигурно книгата първата най-накрая. Това е щитовидната жлеза. Изключително важно нещо. Да. Темния няма. Значи, как да кажа, тя и Силвина може да каже. Който е прекалявал обикновено и е бъркал много със словото,
няма начин да няма проблеми с щитовидната жлеза. Те обикновено лекуват и викат липса на йод в организма. Нали? Но това е материално лечение, където е. Важното е човек да се коригира и да поиска покаяние и разкаяние от Бога за това, което вършил преди, защото неправомерно употребявал. Това е един от най-големия дар на разумността, е слово. Това е. И да знаеш, да се обърнеш към себе си, вече ставаш личност. Не си част от колектива. Всички патици са там. Ама да знаете, че и гълъбите, отделните, имат характер вече. Птиците. Животинките също. Значи, една такава е по-кротка, другата овца тръгне на някъде, загуби сената си, слипи сталото. Значи започват да имат такива характерни черти, а те са най-изявени, разбира се, по човека. И така, това е защитовидната жлеза, която мога да кажа причината откъде идва, а след това вече докторите казват, всичко останало го знаят. Но знаят каква е причината. А това е първа причината. И затова обикновено на тия хора познавах един-двама, които им правят операция на гласните струни и двамата не можеха така вече ясен звук да издават, а шепнеха. Шепнеха пак. Да, ще говорихме по телефона, нали? Ама такъв са един силен шепот, където е. Значи оттам е нещата, оттам тръгват. Иначе всеки, това е индивидуалност. Кажи ти, ако знаеш нещо или друг. Ами, Силви, тогава много набързо минахме и просто знае, че това е щитовидната жлеза и наистина молитва за разкаяние с това, че човек е сбъркал със словото. И че тя произвежда тези хормони и за това има тези нарушения в организма. В мига, в който изправиш словото си и се коригираш и ти опростят, започват производството на тези хормони и всичко си е наред. Да. Интересно е името и, нали, щитовидна. Наистина, за да получи човек щит по отношение на словото, преди малко ви говорих за отрицателното слово, сега вече ще говоря за защитата срещу отрицателното слово, което само Божието слово може да даде такава защита, изграждане на златна защита около всички, който да пази от отрицателното слово. Кой какво казал, каже някой нещо, лекичко така човек усети, нали? Сигурно сте го изпитвали. Просто да сме недосегаеми. Кой каквото иска да си говори, нали? Да сме недосегаеми за това нещо. И съответно, разбира се, да внимаваме. Но активиране на... Предполагам, го усещате. Всички го усещат. На хормоналната дейност, нали, дори да е здрава. Вчера говорих на приятелките на масата в ресторанта, че има разлика. Едно е да е в дефицит, да кажем хормон. Значи тогава имаме болест. Друго е самата жлеза да не е в баланс. Значи нещо има, което не е съвсем наред. Но да кажем, това няма физическа изява. Хормоните, ако ги следват, са здрави. Всичко е наред в норма. Но когато вече светлата сила се намеси там да се активира органа, той започва да работи много интензивно. Той започва да произвежда много по-мощно. Примерно съм изследвала при... Там един чичо имаме в махалата. Чичо Тичко, нали? И той ми е като модел. Викам, я да видя сега при Чичо Тичко как примерно работи производството на стволови клетки на 0, и не знам колко 0%. Значи при хората е това процента. Тоест, възможността на организмите да се регенерират е много ниска, много малка. Нали? Когато този процес се засили, а това може как да стане, наскоро го усетих, такава активация на костния мозък, че направо се огън преминал там. Но със сигурност това са много висши процеси, за които най-вероятно от днес се започва работа и предполагам, затова сме тук. Вече който има здравословен проблем, също ще го бъде помогнат. Но защитата, отрицателното слово, за мен е най-важното. Дълго чакано
Иначе всеки превъртам, така гледам да не чуя нещо, да не видя нещо. Златната защита, най-висшата. Наистина срещу слово и срещу... Това са най-висшите неща, само златната защита може да помогне. Това е защитата вече на божествената любов, която се дава. Някой кой вижда, не знам, една златна сфера. Просто удивително как работи. Това, което говоря за активация на жлезите, на хормоните, то всичко се разтоптя, не само щитовидната, ами навсякъде, по цялото тяло се разтоптя всичко. Какво е това, Ивайла? Връзката между мъжкият и женския принцип. Винаги има подобно, ще кажа. То, знаете ли ние как го открихме? Всъщност ние ги усещахме в органите си и така разбирахме. Отиваме на скалата, почва нещо в белия дроб. Ето тук вече се усеща. Да, Белия дроб, то просто в белия брод си го усещаш това нещо. И аз заради това сега наблюдавам в моето тяло какво реагира, за да разбера каква проекция има тук. Усещам го някъде горе, но не мога да определя точно. Ето тук има едно усещане. Дали не е тимус? Това може би е тимус. Да, това е тимус. Много важна слеза. Връзката ми с Бог. Най-важната слеза. Най-важната жлеза, връзката. А връзката с Бога, това е с любовта. Значи, връзките на любовта. Така е. Хубаво. За белия дроб, понеже белия дроб е Русия, можем да се помолим да се прекрати вече тая война. Тръгвало е. Направих вече нещо по въпроса и то много важно. И скоро не може да продължава вече. Отборава. И как си играе с една клечка. Радва се. Тимуса, добре ли е? Това е ключа към цялостното здраве. Много мощно нещо е тимуса. Или връзката с Бога, това е истината на здравето. Разберете ми. Няма всичко идва от там, чрез Бога, за Бога и минава през нас. Черен дроб. Да, на руски сега ми го казаха. Да, така е. Да. И вече и на руски почна. Добре, така е. Или почка. Да, почка. Не знам какво точно. Не лошо. Никъде орган за пречистване, а черният дроб е пречистване. Да. Главният орган за пречистване. Това е. И поне съм учил 2 семестра все пак медицина. С това не ми каза директно черен дроб. Това е орган за пречистване. Не, това нещо. Не. Бъбриците са горе. Сигурна съм като... Жлъчката трябва да е Обаче черният дроб е опъва на кръста. Отзад е тук. И един лекар опън получава. Аз получавам Да, така. права си е сила, че е така. Ама то е свързано сега и не може, той като пояс такова. Тук видях едно като центрофуга. Е така Да прави. го възстановява? Не, просто черния дроб го видях с едно като една центрофуга. Как движи енергията.
и пречиства. енергията Тоест, е така. мощен детокс. Нали? Мощен детокс. Тя се върти във всички, така да се каже. България е била, пак казвам, черен дроб, сега вече не е черен дроб. А какво е си? Сърце. Сърце. Или тимус. А цялата Вселена, да ви кажа, е сърце. Защото пулсира огромно сърце, където е. Макар че има всички органи, както човешките. И една галактика, и една планета, и една звезда. Всичко е по подобие на човека, на тази разумност. И звездата има органи, отделителна система, кръвоносна система, сърдечна система. Тия системи също всичките ги имат. Имат дори ръце, крака, глава, ум и така нататък. Всичко е по подобие на човека, разберете ме. Няма нещо, което да не е от най-малкото до най-голямото, от микросвята до макросвята. И затова по подобие. Така. Значи има. И затова, планет Белия дроб е огромен. Знаете кой е Русия, какво беше Съветския съюз. Каква огромна площ вземеше от земното кълбо. Там е. Къде да е? Това е на пулсации. Значи така пулсира енергията в Вселената. Работа, почивка. Работа, почивка. Работа, почивка. И тия огромни пулсации, които идват, често се виждат, като посещам изгъв, се вижда как Слънцето пулсира. Пулсациите на Слънцето се виждат. Това е. Слънцето е наистина най-разумната квинтесенция, така да се каже, или същност в Слънчевата система, но не е Бог. Да. Макар че само са се покланяли много. Учителя казва, не трябва да бъдете идолопоклонници. Посещате Слънцето, уважавайте го, обичайте го, говорете с него. Може да се говори с всичко. И с Слънцето. Лично това се говори. Не искам да ми вярвате, разбира се. Така. Но ето, че е така. И заради това тази пулсация е много важна и човек като знае, има нощта и дневна, защото Земята се върти, тук има ден и нощ. И енергията се сменя. Но ще дойде време, когато ще има непрекъснато светлина от другото слънце, две слънца, едното от тук награя от това, и Земята. Това пише в последните страници на Откровението на Йоан. И вечно светлина огряваше Земята, защото това вече е Божията любов. За детокса напоследък проверявам степен на замърсеност на кожата, степен на замърсеност на тънко черво. Просто за хората, които с махалче работят. Може за всеки един орган да се види. Обикновено най-замърсено е тънко черво, там най-много да се чисти. Затова храни с богати на фибри. Разбира се, някакви по-специални практики може, за да се изчисти там. Антипаразитна и така нататък. Колкото по-добре работи панкреаса, толкова по-висока е тази усвояемост. Съответно, това е също една от причините човек да има нужда от по-малко храна, защото той, когато напредне този процес, реално той може да извлича всичко, включително и злато, и най-ценните елементи, които по принцип човек трудно усвоява. Но за всичко си има ензими, които се синтезират в панкреаса, за да може да се храната, която човек приема в стомаха, да се усвоява съвършено. Център на приемането, съгласяването, така че работи и вече по невидим начин помага на човек да е в Божията воля, да приема нещата по-спокойно. И ето, който приема всичко, той може да разгради всичко. Колко интересно. Все едно, когато дойде към теб нещо, което не е светло, което не е Божия воля, което не е положително, все едно го отблъскваш. Най-вероятно тези хора, които се занимават с бойни изкуства, използват подобни техники. Всъщност,
Панкреаса е седалището на тази енергия, което също е много важно, защото понякога идва към теб нещо недоброжелателно, то става несъзнателно. Някак си ти излъчваш, именно оттам явно се генерира тази енергия, която го отблъсква това нещо по един невидим начин, нали, то си казва, аз, нали, тук нямам работа и така. Просто го видях как така излезе. Интересно. Така разучихме всички светилища, между другото. Това са непознати за нас, т.е. тук не сме били. И после като четех в Google, наистина се оказва, че ето за далака и за други органи действително има тези функции. Сега това, което последното казах, едва ли някъде е описано, но бих казала е доста важно нещо. Част от защитата ни. И от разпознаването също така, на Божията воля. Въобще много висш орган. Жлезите всичките са много висши органи. Не е само да храносмила, в никакъв случай, нали? Това са всъщност очите. Тук имам очите и наистина помага там да се усъвършенстват нещата. В очите има много какво да се усъвършенства, дори да са здрави. Това е най-висшето сетиво, де факто, ясновиждането, което много от животните го имат. Имат ясновиждане. Те виждат, нали, неща, които нормално човешкото око не е пригодено. Така че тук целият този комплекс са сетивата проектирани, да кажем, тук са очите, но и всички останали сетива са наоколо проектирани, камъните, които са и работят за сетивата, за човешките сетива. Въобще в природата всички възможности ги има, всичко е налично. Само трябва да има кой да го активира и човек да го заслужава. Май да. Има ли ни боцкания при вас? Пясък? Да, сухо. Там. И в ушите почна, защото тук не си работи за сетивата, не само за очите, нали? Целият комплекс тук работи за сетива. Не се отнася, предполагам, само за физическите очи, но и за духовните очи. Ами те... Тук специално не съм открила нещо, което да работи, нали, за... Реално това, което беше епифизата, работи повече за духовното зрение. Докато тук работи за сетивата и за физическото зрение. За това да му се разшири спектъра. Да виждаш повече цветове, да виждаш, нали, неща, форми, които... Да. И да виждаш невидимия свят с отворени очи. Това, което котките го помогат, животните го имат. Развито ясно виждане. Зрителна острота, късогледство, далекогледство. Със сигурност мястото лекува, помага за зрителни проблеми. На едното око ми беше 3, и нещо и на другия почти 4. В момента всички ти въвиждам без очила. Но беше след като посетихме, нали, това светилище. Което преди около 2-3 месеца толкова беше. Да. За което това аз ви казвам, след много 2-3 месеца благодаря. нещата ще бъдат съвсем по-добре с очите. Може по-скоро. Само с едно идване, това ми е второто. Да. И се случи. И тогава казах, нали, на Силвинка, викам, Силвинка, знаеш ли, викам, аз виждам. Всъщност имах очила, които бяха прогресив, за дълго и за далеч. Бяхме с Мими, изгубих ги, викам на Силвинка, изгубих си очилата. Тя към те вече не ти трябват. За което безкрайно благодаря
нали, на Бог, Това е индикация, на че Ивайла, не ви трябва да, или на трябва да смените Силвинка. диоптера, нали? че бяхме тук. Нали. Да. Безкрайно благодаря. Благодаря ти, че споделя, защото това е важно за вярата, когато някой наистина... Аз хубаво си говоря, ама... Когато някой се оправи, Да, така си.